Представяме ви BMW F01 с бензиновият 740 двигател. Проект на легендарната японска тюнинг компания Study AG. Автомобилът е шоукар внос от Япония. Екстериорът е в цвят Alpine White, подчертан от пълен M-Sport пакет, аеродинамични елементи на AC Schnitzer, преден лип Stompinark и карбонови детайли на праговете и броните. Под калниците стоят масивни 22-цолови рейс джанти, които придават агресивна и безпогрешно разпознаваема визия. Спирачната система е поверена на спирачни апарати и дискове Brembo GT4 Pistons, осигуряващи спирачна мощ, достойна за нивото на автомобила. Регулируемо окачване на KW, златният стандарт при спортните окачвания. Перфектна стойка, безкомпромисна стабилност и усещане за пълен контрол при всяка скорост. Интериорът е оборудван с най-високия клас Recaro Sport JC Leather SE, седалки с дистанционно управление, електрически настройки, лумбална опора, подгрев и обдухване. Воланът е на Verspielt с ергономична спортна форма и перфорирана кожа. Под капака автомобилът е оборудван с STP3 Tuned Program и Plasma Direct система за подобрено запалване и реакция на двигателя. Всички жизнено важни параметри се следят чрез DEFI уреди за налягане на турбините и температура на маслото. Финалният щрих е цялостна генерация на Super Sprint. Звук, който не крещи за внимание, а показва класа и присъствие. Цената на пълният проект варира около 35 000 евро. Разполагаме с статии и снимков материал от процеса на изпълнение. Състоянието на автомобила е перфектно. Интериор, екстериор, механична част, окачване, спирачна система и така нататък. Пробегът е 122 000 км със сервизна история, напълно реален. Може да бъде проверен по всички възможни начини, за които се сещате. Това не е автомобил, събиран от каталози и компромиси. Това е завършен проект с история, характер и компоненти от най-висок клас. Автомобил, създаден за хора, които ще оценят имената Study AG, Race, Recaro, Brembo, Diffie, AC Schnitzer, KW, Verspielt и Super Sprint.